Здравейте, приятели! В грапинг техника на седмицата ще ви покажем Cross Grip Pass от Halfguard сайт. Партньор в техниката ще бъде Александър Александров от ЦПК Варна. Започнем с началните условия. Позицията, от която ще стартираме е Halfguard, но искам моето коляно да бъде върху неговото бедро. Ако сме започнали в тази позиция, искам да успея да си кача коляното върху бедрото. Това е изключително важно начално условие, за да мога да проведа този пас. Следващото условие е да контролирам неговата ръка, за да не позволя да ме захваща под крака, когато си поставя левия крак за опора на земята. Това, което искам първоначално е да пренеса достатъчно тежест в моето коляно, така че да държа неговото бедро на земята. След това използвам ръката си, за да бръкна под горния му крак и да захвана на кръст неговото долно бедро. Затова се нарича и Cross Grip Pass. Захват на кръст. Това, което ще направя от тук е да използвам тази ръка, за да задържи неговото бедро и да натисна с рамо достатъчно върху неговия горен крак, за да успея да ги задържа на място, докато измъкна крака си. Пренасям тежестта хубаво с рамо и следващото нещо, което ще направя преди да измъкна коляното си, да го извъртя настрани. Обърнете внимание, че много трудно мога да измъкна в момента коляното си напред, тъй като той ме спира с пищяла си. Освен това, цялата ми тежест е върху крака, тренето е много голямо и представлява изключителна трудност да помръдна коляното си напред. Трябва да използвам направление на движението, където няма толкова голяма тежест, и това е именно настрани към опорния ми крак. Ще извъртя коляното си настрани, като пренеса тежестта си изцяло в рамото по този начин. Глезенът ми в момента е свободен, така че мога да стъпя напред. Обърнете внимание, че цялата ми тежест е върху рамото. Притискам краката му надолу и не му позволявам да ме контрира, нито да се опита да се измъква назад. Тази ръка продължава да контролира неговата дясна ръка, след което рязко се извъртам и пренасям тежестта в главата, за да мога да държа гърба му на земята. Продължавам да избутвам, докато го притисна в крос-сайд. Отново ще повторим ключовите моменти в техниката. В Halfguard съм и повдигам бедрото си. Изключително важно се да държа този крак далече от неговата ръка, затова ще го повдигна и същевременно ще контролирам с моята лява ръка неговата близка до крака ми ръка. Ще бръкна отдолу с тази ръка под неговия горен крак и ще захвана бедрото на долния му крак. Ще пренеса тежестта хубаво в рамото, за да мога да го задържа на място и той вече да не може да се движи. Ще плъзна коляното си настрани, така че да го измъкна, и ще направя голяма крачка, за да стъпя. От тук, с пренасяне на тежестта в главата и с опъване на неговата ръка нагоре, ще го поставя по гръб. Ще завърша паса, като скочеля ръцете си с crossface контрол. Вариант за него е, ако освободи долната си ръка, да се опита преминаването да спре таза ми. В такъв случай ще се опита да изтегли таза си назад и да възстанови обратно удар. Аз ще загубя тежест. В момента, в който спре таза ми с ръката, няма да атакувам за сайд, а ще продължа да завъртам до позиция север-юг, където неговата ръка ще бъде изпълната над главата и ще бъде много слаба.
След което ще затворя физиката върху него. Благодаря ви, че бяхте с нас тази седмица в Граплинг техника на седмицата. До нови срещи!